Добър вечер, бре! Леонида, здравей, бре! Здравей, Ронас! Леонид трябва дойде при нас малко да поживее с това клинче, вай! Вай, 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 вай! Давай, Ронас! Ще нанижа като пия на грил и те така! Ти знаеш ли като дойдеш вътре, как ще познаваме, че си обут с това клинче? Кажи се, бра! Кът пръзниш, ще се подуват глези. Айде, бе, стига, глупо си, бе! Нататъка! Добре. Добре, а какво е това? Има ли точка? Има. Кожа! Точка, точка, да. Айде, да те наложа. Ранърс! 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 А как е по-право? Ранърс! Има ли червена точка? О, тога! Ранърс! Дошъл съм тук, а сега аз да агитирам. И аз съм се... Кандидатирал съм се за президент на затвора. Не, не може. Очи да не може. Защото не може тук да агитация и не може да използваш моето шоу за агитация. Точно, много семпло и обрано. Няма семпло. Ти тая дума не знаеш какво значи семпло. Деца, постничко е такова. Усул-усул ще мине и никой няма да разбере, бе. Не искам явни предизборни лозунги и плакати. Няма явни, нали има червена точка? Внимавай. Добре. Знаеш кой ще ми е вице-президент? Кой? Киро Жарта. Що? Защото нашето предизборно мото е затвор без граници. И сме обнадеждени сме за резултата от изборите, защото направихме социологическо проучване, според което за нас ще гласуват 36% от мъжете и 26% от жените. Вие нямате жени, бе. Ама точно това е, че това е големия успех, че при положение, че сме мъжки затвор. Сещаш ли се? И това са вторите избори, които провеждаме в затвора на предишните избори преди 5 години в началото. Не се яви нито един кандидат, защото никой не отговаряше на основното изискване. Кво е то? Да не е осъждан. Пак на миналите избори за моя и на Киро Жарта, съжаление, изборните резултати бяха катастрофални за нас. Що бе? Защото на първо място с 99% от гласовете спечели Пашката от Перник. На мен ми стана ета интересно и затова отидох при него и му викам: Пашка, бре, аз толкова обещания дадох, пък накрая всички гласуваха за теб. Ти кво толкова им обеща на затворниците? Пък той вика: само едно нещо им обещах. Да се погрижа за инфраструктурата в затвора. И аз викам: кво значи това, бре? Пък той им вика: означава, че ще изкопая нови тунели. И друго ми, за разлика от други кандидати, ние с Киро Жарта се отказахме от агитация в социалната мрежа. Значи как ще спечелите тогава вие, ако не се агитирате в социалната мрежа? Ама най-що се отказахме от социалната? Щото при нас мрежата е будлива и по нея пускат и ток, и как да не се откажа? И понеже сме в затвора и няма как да предлагаме кебабчета с моя вице-президент, ще предлагаме наденици. Обаче, понеже сме само двама, ще раздаваме две наденици. Така че, който се нареди пръв, за него ще има. Който не се нареди, ще го... Ясно. И да ви кажа и друго. В затвора сме много облагодетелствани, защото за предизборната кампания не е нужно да викаме специално певци. Те периодично самички си идват. Ту Ванко едно, ту Кондио. Лази ден. Гледам от конкуренцията, тръгнали из затвора и лепят насякъде плакати. Викам си: гледай сега, колко са прости. На мен, понеже ми штрака под капачето, и отдавна съм го решил този проблем, и написах на дупето на Ванско женското, на Васко женското му написах на... Дупе... Разбрах! На дупецето да. Му написах: гласувай за Рънърса. И за една вечер всички го видяха, бре. И накрая искам да се похваля с силната си социална програма. Обещали сме на всички с 3-годишни присъди, като излязат децата им да са на 5 години.